Здравейте, аз съм Голди. Намираме се в студио VS Dance. В поредица от няколко видеоклипа искам да споделя с вас някои от хип-хоп фундаментите, които съм научила, част от мои хореографии. Надявам се да помогна на повече хора с тях, на всички, които нямат финансова възможност да плащат за класове. Аз много ще се радвам, когато научите нещо, да направите една референция, за да ме зарадвате, да ми я изпратите и да споделяме взаимно знание. Ще ви покажа фънки танц, наречен Happy Feet. Самият характер на танца се изразява в това, че краката танцуват сякаш са изключително щастливи. В зависимост от музиката, която слушате, вие може да го направите по-спокойно, по-скокливо или по-груви. След малко ще ви покажа. В следващото видео ще ви покажа как да правите също и V-Step, защото двата танца могат много добре да се съчетаят, независимо от това, че те са по различно време измислени. Танцът Happy Feet има много вариации, много от които може и сами да измислите. Заставаме във втора позиция, горе-долу, колкото раменете широка. Гледайте да не е по-широка, защото тази позиция не е подходяща за този танц. На нивото на рамената. Клякаме. Това наричаме плие. Ще показвам огледално на вас, за да ви улесня. Правиме плие, задния крак застава на пръсти, предния на пета и балансираме. Баланса идва от това, че корпусът е точно там, където трябва. Не сме нито много назад, нито много напред, нито изправени. Главата по средата на позицията. Плие, пета пръсти. Плие, пета пръсти. Хоп и хей и. Самото плие ви позволява да правите баланс. Баланса прави движението танц. Според музиката вие може да вкарвате и различен грув, който идва от самия корпус. Показвам в профил. Правим плие. Виждате, че съм леко наведена напред, докато леко назад. От плие изтласквам нагоре. Връщам долу, нагоре. Долу, горе. Това наричаме баунс в този танц. Тук е с грув. Главата може да сложите назад. Другите две посоки, които използвам, са напред, пети, пръсти. Казвам напред, защото това е посока зададена от самия ханш. Когато вдигам петите, самия ханш минава напред. Отново за равновесие и за да даде подвижност на глезените. Тук ханш минава назад. Напред и назад. Четирите посоки. Ляво, дясно, напред, назад. Правим плие и едно, и хей, и напред, и назад. Може да използвате каквито ръце вие сами поискате. И изразете себе си. Това е най-важното. Не копирайте, но бъдете себе си. Всяко движение, което е на пръст и пета, V-Step, може да бъде вкарано в този танц. Експериментирайте, гледайте клипове, снимайте се, за да видите резултата после. Ако нещо не успявате да направите, не се колебайте да ми пишете. А сега ще го направим леко в музика.